Аз се включвам и ще отворя едно яйце за късмет. Имам само 500, тъй че мога да отворя 3 за 400. И искам неон пинк, искам розово. Плиз. О, ти го няма за индекс. Ти го няма за индекс. Да, няма го. Супер. Да сменя малко скинчето. Аз сложа малко ето е аурора. Да има малко аура. И да. Ако не ме знаете, аз съм един от TikTok, който има около 2500 последователи. Да се казвам I'm Just Timir. И там качвам различни клипчета, примерно за една игра Escape of Brainrot, Steel Brainrot и да. Сега просто да видим какво става. О мага, помните. Ти не го видях.